хора, аз съм Пенеше Skip Story и заедно сме Next Crazy Lol, който сега се надупи. Я кажи здрасти. Здравейте, пичове! И да, той в момента прави един много красив шарен бийкън, който символизира нещо като българско знаме. Но стига за това, сега правим ревю на Texture Pack Dragon Dance. Тук чекайте, че съм пропуснал едно нещо, че да са мотики. Една снимка. И сега само да сложа мотика, готово и може да почваме. Извинете, малко крема, но покънти. Така, много е тъмно, бе. Я са светли малко. Това са основните айтеми, които са според мен основни. Другото ще ми го остава за изненада. Сами да гледате. Иначе това са и дървата. Дъбовото и смърчовото. Но ето, виждате как изглеждат лопатките. Всяка изглежда по свой различен начин. Виждате, че тази желязната е доста реалистична. Диамантената изглежда като ножица края. Това изглежда като лъжица, но е хубаво, защото в края има нещо като дълбочина. Златната вече изглежда като копие. Камената сякаш от някакъв пещерник. И минаваме към кирките. Както пак виждате, всяка кирка е специфична. Желяза, диамантените са най-интересни. И да, нефти ви диамантена, дървените, златните, камени. Всяка е много специфична. И ето и брадвичките. Тази желязата много, желязата мене много ме кефи, защото прилича на един герой от една игра, в смисъл оръжието му, което е една брадва, много ме кефи. И диамантените, като томахавки, дървените, виждате, всяка има листо, всяка ще правена от твел. Златните много ми изглеждат като египетски инструменти, всички златни неща. И камената, разбира се, според мен е първата, която са измислили. Сега, мотиките. Видят, пак желязото е добре. Диамантената има някаква странна дръжка. Дървената има листо. Прилича малко на кирката, но отзаде няма край и тая отпред е по-къс. Това златната мотика изглежда като вила, а каменната изглежда като камък, прикрепен за пръчка. И най-интересната част ме чувате, този меч също ме кефи, защото прилича на героя от същата игра, оръжието му. Това е един много готин меч. Диамантения, ето и в ръката ми имам един. Сега правих една беля. Си ги оправя. Така, ето да ви покажа диамантения. Някой бавен го направи. Ето той го оправя. И ето ви дървения меч. Той изглежда като копие, златния и камения. И това са блоковете, от които са направени. Камъка, виждате, е някакъв като същи. Диамантени има еднорог. И дървените са дъбови. Златния вече има два златни ключа. Камъка е като реалистични камени плочи. И това беше от мене. Харесвайте клипа, абонирайте се.
Много И преди да свърши клипа, вижте шарения бикам. да, не го забравихме. Я да го видим. Ето аз и почет към държавата. Това беше от мен, хора. Да ви хареса клипа. Абонирайте се, лайкайте. Правете какво четете. Да снимам в сървър Godcraft. IP-то ще е в описанието. Аре, до скоро!